Ами нека да кажа няколко думи. Здравейте на всички след леките технически причини, проблеми. Тази вечер ще си говорим за Швеция, за шведски език, за всичко свързано с шведската култура и образованието там. И за целта, разбира се, съм поканил Девора, която е първа година студент в Швеция. Ще разпитам за много неща, но преди да започна с истинските въпроси и да те стрелям един след друг с тях, ти давам думата, за да се представиш на хората, които ще ни гледат. В момента тук при мен пише 10, не знам при теб колко пише, надявам се, че ще си повече, колко е. Той не е много важно колко ни гледат, защото това видеото съм убеден, че ще гледат много зрители. Но представи си с няколко думи. Къде си, къде живееш сега, как, може би, какво си правил в България, как ти штукна че искаш да учиш изобщо в чужбина и аз сега ще се върна. Окей, да. Здравейте на всички, аз съм Девора, на 19 години и от 4 месеца вече съм студент в Швеция. Родом съм от Варна. Завършила съм първа езикова гимназия с немски и английски и честно казано изборът ми да уча точно в Швеция беше доста случайен. Тоест не беше мислено предварително точно да отида в Швеция. Но мога пък да кажа, че изборът ми да уча като цяло в чужбина е доста обмислен, така сериозно от едни 4-5 години, още от 8-9 клас. Така че винаги съм искала да си продължа образованието в чужбина, т.е. не в България. В момента уча маркетинг менеджмент, бакалавърска степен в Йон Шопинг, университетът на Йон Шопинг, който се води интернационален. Тоест ние сме ученици от цял свят, от всеки един континент и заедно учим и с шведите. Тоест не сме разделени на интернационални групи и шведски групи, а сме интегрирани заедно като едно цяло. И така, да. Чудесно. Добре, благодаря ти за това представяне. Свърших си своята работа и вече съм напълно свободен да ти задавам един след друг въпросите. Също така се обърна към всички вас, които гледате. Ако имате някакви конкретни въпроси, не се притесняйте в хода на разговора да ги зададете, а пък аз ще се опитам да намеря най-подходящото време, за да прекъсна своите и да задам вашите, тъй като в крайна сметка това интервю правим най-вече за вас, зрителите и кандидат-студентите, разбира се. Ами да разкажеш малко повече как някой избира, и решава, че не му се учи повече в България, явно и не му се живее повече в България, и как ти успя да решиш, че искаш да учиш извън България? И кога беше? Още в 8 клас, като влязох с първи език немски, разбрах, че българското образование не ми е достатъчно. И така започнах да се интересувам повече за живота на студентите, български студенти в чужбина. Гледала съм доста видеа, подкасти в YouTube, в днешно време може да се видят много неща. И лека по лека започнах да се ориентирам натам, понеже лично мое мнение е, че в чужбина човек може повече да се реализира или да кажем, че образованието, което в чужбина може да имаш, една идея по-качествено, поне така смятам. И да, общо взето, като започнах да уча немския, кръгозора ми се разшири и първоначално естествено беше Германия една от бленуваните държави, но в последствие разбрах, че не е точно за мен немският тертип, но да. Как минаваме през какви са фазите и какви са стъпките, които предприемаме, така че да вземем на решение и след това пък и
започнем и сериозната работа, за да постигнем желанието си и целта си. Ами, моите стъпки бяха сериозно учене. Нали, няма какво да се лъжем. Сериозно учене. Аз смятам, че човек, който иска да учи в чужбина, трябва още отрано да си заложи това в плана, за да може в последствие вече като се кандидатства да имаш нужните точки, нужните сертификати и така нататък. Иначе процеса смятам, че е абсолютно стечение на обстоятелствата. Просто стана. С всяка изминала година ми идва в повече българското образование и просто все повече и повече се насочвах към други държави. И всъщност така стигнах до извода, че скандинавските държави са едни от най-развитите в момента. Нали, от към модерен начин на живот и от към образование. Така че, да, така стигнах до този извод. Да разкажеш какви са конкретните стъпки, когато някой вече идва 12-ти клас или лятото преди 12-ти клас. Аз не си спомням, честно казано, кога за първи път сме имали някакъв контакт, но разкажи на останалите. Тук 100% има и 11-класници и родители на такива кандидат-студенти, че и дори доста по-малки, които в момента се питат, ама аз не мога ли дори в 9 и 10 клас да отида да уча средното си образование да завърша чужбината. Какво се случва и какви са стъпките, когато някой е твърдо вече решен, знае, решила, че няма връщане назад? Какво трябва да направи или по-скоро какво направи ти? Ами аз, доколкото си спомням, се свързахме с теб към септември, октомври, началото на 12-ти клас. Тоест аз вече лятото след 11-ти клас бях взела категорично решението, че ще уча в чужбина. Нали, вече стигнахме до теб и така започнахме комуникацията и започнахме усилено да работим. Успяхте да стигнете до нас по-точно? Ами, в интерес на истината във Фейсбук, нали, различни отзиви, така че да, стигнахме. Нали, естествено, след като аз съм взела решението да е скандинавска държава, естествено, че първоначално видяхме, нали, теб и твоята работа, как се случват нещата и взехме с моите родители решението, че искаме да работим с теб. В България всъщност има и доста по-големи компании. Ние сме сравнително малка, вярно доста специализирана, но какво ви накара да се доверите на някой, който не е с огромен офис в различни градове? Ние дори не сме се виждали лице в лице, не сме си стискали ръцете и до ден днешен. Но как някой се доверява на някой и така? Ами, лично аз, може би доверието започна от там, че като започнах да чета в сайта, който се разработил за Дания, нали, първоначално моята идея беше също за Дания. Там имаш различни страници, обясняваш за културата, за образованието. Нали. Постарава се човек, като чете самата страница, да разбере, да си придобие представа реално какво се случва в там. И всъщност аз така стигнах до извода, че искам да се свържа с тебе, защото прочетох и за Дания, имаш страница и за Швеция, нали, съответно за държавата, за типа на хората, за менталитета и така нататък. И информацията беше по-различно представена, така да кажа, което ме накара да се свържа с теб. Да. Разбирам. Добре, и свързахме се и сега какво стана после? После стана работа. Общо взето, да. Колко трудно или колко лесно е да кандидатстваш зад граница? Ами, аз лично бих казала, че не е много лесно, но в крайна сметка, ако си взел това решение категорично, смятам, че нищо не може да те спре. И особено безсънните нощи, няма как да минем без тях, без работата по мотивационното писмо. Така че, да. Колко лесно или колко трудно се пише мотивационно писмо?
А, м, Лично за мен не беше едно от най-лесните неща, защото аз си дадох сметка, че мотивационното писмо представя теб. Хората четат това и базирано на това мотивационно писмо вече си създават някакъв образ. И не смятам, че е лека задача. Доколкото си спомням, около месец и половина, 2 месеца го писахме това мотивационно писмо, преработвахме го, ти ми го пращаш, аз ти го връщам, ти пак ми го пращаш. И така мина доста трансформации, но смятам, че в крайна сметка с твоя помощ създадохме един доста стойностен продукт, който естествено успя да ми свърши работа. Да разкажеш малко повече за самия как тръгна от Дания, пък после стигна до Швеция, какво се случи миналата година? Ами да, първоначално бях силна вилна задания. Нали, разгледахме университетите, спряхме се на различни програми, започнахме да работим по тях, примерно в Орхус, мултимедиа дизайн, в Копенхаген Бизнес Скул. Нали, така, имахме няколко различни варианта. В последствие вече аз лично исках да имам повече варианти за университети и тогава реших просто да разширя и да разгледам в Швеция как стоят нещата. Съответно намерих този университет, казах ти и ти каза добре, подаваме документи и там. И да, общо взето така се случи, но аз лично за мен Швеция е по-като за мен, така да го кажа, защото моята лична стратегия беше да гоня чиста бакалавърска степен, а не как да кажа, програми. Да, AP programs, нали, които бяха. И аз исках да е чиста бакалавърска степен, съответно и моите родители оказаха влияние, че след като ще заминавам в чужбина, ще е хубаво да е чиста бакалавърска степен, нали, в крайна сметка да изляза с едно чисто образование. И така всъщност повече отидаха, да кажем, ресурси и така нататък към Швеция, защото моят университет, моята програма си е чиста бакалавър. И за мен това е по-важно, нали, в случая. Да разкажеш какво се случва, когато вече подадеш документи към един или повече университети. Какво чувстваш, когато чакаш отговор и знаеш, че обаче пък не получиш това, което се надяваш? Как се чувства някой, когато не успее уж всичко е наред, обаче пък не го искат някъде? Да, сега се сещам като в мултимедиа дизайн, като подавахме документи. След това поне 1 месец си почаквах. Беше едно такова нервно, нали, лично за мен беше нервно. След това получих, че съм в waiting листа, което не ме успокои, разбира се. И до последно вече, нали, ти не знаеш дали си приет или не, но за това аз взех решението, че по-добре да подам документи на повече места, защото така ми е по-голям шанс да съм приета в университет. Определено не бих казала, че ми беше много приятно чакането, но пък смятам в момента, че напълно си заслужаваха всичките нерви и цялото нервозно търпение просто да получа съобщенията от университетите. И да. Как се прави едно видеопортфолио за първа година? Бизнес Академията в Орхус изискаха от вас така сериозно усилие от всеки един, който искаше да учи там. Трябваше да направи нещо, което до сега никой не беше правил. Как се прави видеопортфолио? Колко време от него? Ами видеопортфолио не се прави лесно. Мога да започна от там.
Естествено, ти доста ми помогна с насоки, с различни видове сайтове, платформи и така нататък, как да направим самото видео, нали, самия крайен продукт. Естествено, срещнах трудности, защото нямахме никакъв пример, нали, адекватен, който да ни послужи и де-факто ни изстреляме в дълбокото и каквото стане. И естествено, твоя съвет беше максимално, абсолютно всичко, което можем да сложим, да се направи всеки път по-добро, по-добро и по-добро, за да имаме по-голям шанс да сме над масата от хора. И да, мъка беше. Абсолютна мъка, да. Ами, хубаво. Накрая взе решение, че искаш в Швеция, те те приеха и в Дания, но вече беше направила и може би и сърцето си го беше отдала вече на Швеция Да. и заминаваш за Швеция. Какво се случва, когато дойде време вече да заминаваш, с каква информация разполагаше? Преведи ни през, може би, последните 2 седмици, може би, от престола ти в България и после пък и през първите няколко дни или през първите наистина 1, 2, 3 дни в Швеция. Да, ами последните ми 2 седмици в България бяха някакъв тотален кошмар, ако мога това да го кажа. Нали, чисто от ученическо-студентска гледна точка беше пълен ужас. Естествено, аз много четох за Швеция, нали, специално за града, в който ще живея с моите родители. Много обсъждахме различни неща, климат, нали, абсолютно през всички точки минахме и в един момент пристигаме тук и се сблъскваме с един тотално различен свят. Нищо от това, едно е да го четеш, нали, в сайтове, в книги и така нататък, друго е наживо да се стъпиш с краката, да го видиш с очите си. Наистина преминах през абсолютно чисто човешки катарзис. Беше различно, наистина беше много различно. Колкото и да си подготвен, колкото и да бяхме чели, наистина усещането беше неописуемо. Тоест, нов свят, нали, влизаш в нов свят, хората живеят по различен начин, улиците са по различен начин устроени, транспорта, въобще дори с летищата, въобще всичко беше много различно от при нас. И да, общо взето така минаха нещата и вече като се установих, моите родители ми помогнаха да се установя в общежитието. И вече така започнах да свиквам лека по лека Да с разкажеш нещата. какви очаквания имаме. Аз изпомням, че с теб говорихме така и аз много се надявах да се слушаш в думите ми за тези общежития, които ви ги дават. Да. И ти казваш, че не, аз искам друго, аз ще си намеря друго. Как стоят въпрос с намирането на квартира в твоя конкретен град? Колко лесно е всъщност сега вече, като си поживяла малко там? И колко щастлива си, че в края на краищата пък си имаш къде да си живееш? Да, ами ти знаеш, първоначалната ми идея беше да не живея в общежитие, ами в собствена квартира. Естествено, това изобщо не се случи, защото в последствие разбрахме, че да си наемеш собствена квартира, трябва да си извадиш персонален номер, т.е. шведско ЕГН. А за да си извадиш шведско ЕГН, трябва да си пред в университета и да си тук и да си вземеш документите, да ги подадеш и така има един процес 3-4 седмици, в който чакаш и подаваш документи, което нямаше как да се случи от разстояние, докато аз съм още в България. И ти тогава вече, нали, с майка ми и баща ми се слушахме в съвета ти да кандидатствам все пак за общежитията, които университета предлага. И в крайна сметка, добре, че се случи това нещо, защото не се оплаквам. В интерес на истината, общежитието ми е доста добро. И специално моя университет имаме около 7-8 варианта за общежития, т.е.
за всеки има даден вид общежитие, така че те са още в самото писмо за прием. Те ти дават портала, казват ти да се регистрираш за общежитието и ти можеш да си избереш 3 варианта за общежитие, като все на някой вариант ще попаднеш. Тоест, гарантирано е, че ти ще имаш общежитие, нали? Няма как да останеш без. Така че, добре, че просто подадах документи, защото не знам какво щеше да се случва. Все пак да ни разкажеш колко голямо общежитието, колко голяма стаята, с какви... Никой от тези хора, които предполагам те слушат, нямат огромна представа и може би в главите им са общежитията, които са в България, които съм убеден, че няма абсолютно нищо общо с това, което се случва на българските студенти в студентски град. Да, Кажи абсолютно. градата и къде живеете, на какво можете да се радвате? Да. Така, самия университет се намира в центъра. Общежитията са така общо взето разположени в различни точки на самия град, като моето общежитие е на около, да кажем, 10 минути с автобус. Тоест, ние имаме транспорт абсолютно постоянно, имаме различни видове автобусни линии, автобусите са през 10-15 минути, даже през 5, нали, зависи коя линия взимаш, по-бърза, по-бавна, няма значение. Има си транспорт и моето общежитие, то си е като цял квартал, така да го кажем. Отделно си живеят хора тук, но и отделно си имаме като мини квартал, който е само с блокове за студенти. И аз съм тук в единия блок, в апартамент, имам си собствена стая и отделно живея с още 2 момичета, студентки, те си имат собствени стаи. Също имаме обща кухня, обща баня и тоалетна, но пространството е абсолютно нормално. Даже бих казала, че тук стаята, която имаме, е една идея по-голяма от стаята ми в България. Но естествено не е цял апартамент. Но да, беше си абсолютно обзаведено, т.е. в стаята имах гардероб, легло, бюро, шкаф, 2 стола, маса, нали, такива неща. Абсолютно си беше окей. Настолни лампи, всякакви такива работи. Имаме парно, което вече е пуснато, слава Богу. Да, и кухнята си е изцяло обзаведена. Естествено, нали, всеки си купува негови си неща, нали, то няма как. Все пак ти живееш тук, няма как да не си вземеш твои си съдове, така нататък. Но общо взето, абсолютно мебели не съм взимала в никакъв случай. Всичко си беше тук, да. Разкажеш малко за разходите, които има един български студент в Швеция. Колко скъпо, колко поносимо, невъзможно е да учим в Швеция. Да кажеш, вярно ли са тези неща или не са толкова вярни, къде е истината? Колко излиза? Да, всъщност, горе-долу. Повечето така, и приятели, и хора, на които споделих, че заминавам в Швеция, първата реакция беше, то не е ли много скъпо? Ами не е толкова скъпо. Аз смятам, че това е абсолютен мит. В крайна сметка, ако ти можеш да си управляваш бюджета, ако можеш да си даваш сметка реално за какво да си харчиш парите и за какво не, смятам, че е абсолютно нормален разход. Специално моето общежитие, стаята, нали, те варират, естествено, всяка стая е различен наем. Моя наем е около 570-600 лева на месец. Вау! Вау! Изключително. Доста ефтино, бих казал. Да. Сравнение, естествено, това е един от по-адекватните варианти за общежитие тук. Естествено, има и много по-скъпи, но пък те не са обзаведени, нали. Там плащаш за това да живееш в центъра, нали, в случая няма никакъв смисъл от това нещо. Да, 600 лева на месец и отделно джобни, които моите родители ми плащат.
така на месец и това е. Не смятам, че разходите са прекалено много. Естествено, първия месец и половина няма как да няма повече разходи, все пак се настаняваш, нали, взимаш нови неща. В университета плащаме различни мембършипи, имаме карти, нали, студентски карти, нали, тези неща първоначално трябва да се платят и след това само се поддържат, така че смятам, че след месец и половина разходите една идея да намаляват и вече си стават константни, т.е. не се променят. Караш ли колело? Имаш ли колело? Не. Аз колело Нямаш. нямам. Не съм по този тип. В момента, честно казано, е абсолютно невъзможно да се кара колело, защото вънка е минус 10 градуса, снега е около 12 см вече, вали сняг около няколко дни подред и ще продължи цяла седмица, ако не и месец. Така че и да искам и да имам желание, колелото в момента не е абсолютно никакъв вариант. Те не карат и колела и в такива условия. Имат колела, но не съм видяла абсолютно нито един швед в момента в този сняг да кара колело. Просто абсурд. Езерото е полузамръзнало. Едната част на езерото е чисто бяла, така че не. Добре. Да. И да разкажеш малко тогава за студентския ти живот. Всъщност, преведи ни през един понеделник, в който, разбира се, трябва да станеш и да отидеш на университет. Кога започва денят и какво се случва и кога се прибираш и всъщност кога си лягаш. Да. Аз бих казала, че всяка една програма в университета е доста добре разработена относно времето, което трябва да се отдели да отидеш в университета и да имаш лекции, защото ние имаме около максимум 3 лекции на ден. Като говорим, че има и дни, в които изобщо нямаме университет. Лекциите са, нали, продължителност 2 часа и общо взето има лекции, които започват в 8:15, 10:15 и 1:15. Най-късната лекция е да започне в 3:15 и това е. Но даже и към момента не съм имала 3 лекции в един ден. В интерес на истината, максимум по 2. И то отивам в 10, прибирам се в 2 и останалото време е работа. Естествено, имаме много работа, защото в всеки един курс имаме група, имаме собствен проект, който лично ти си го разработваш и отделно имаш проект с група, с други хора, с които работите през цялото време до края на курса заедно и правите презентации, нали, разработите различни неща. И да, вече зависи, нали, който както си управлява времето. Естествено, бих казала, че като първи семестър, първа година в университет, имало нощи, в които и времето не ме стига. Изобщо даже, като дойдоха първите изпити, наистина беше някакъв така лек шок. Но смятам, че е абсолютно нормално, все пак първи изпити, нова държава, естествено, че ще има шок. Но минаха добре нещата и бих казала, лично от моя гледна точка, средата е изключително спокойна, защото моите наблюдения в България така имат доста една забързаност, докато тук в Швеция хората са толкова спокойни, всичко е толкова лежерно, вършим си работата, но по лежерен начин. И нали, има едно такова спокойствие постоянно, има изпити спокойно. Нали, самите ни преподаватели, повечето даже от преподавателите, самите те са учили в университета, после са обиколили целия свят, имат доста сериозно образование и наистина професорите си дадох сметка, че са на много високо ниво. Спектъра от знания е изключително широк. Комуникацията с професорите е много лесна, т.е. тук специално комуникацията, аз на такова нещо не бях виждала. В България нямаме такова нещо, наистина. Абсолютно можеш да си говориш с тях като приятел,
винаги са на среща, винаги отговарят на имейли, винаги дават съвети как да си подобриш работата. Не ти казват какво точно да направиш, а как ти сам да я подобриш и как сам да си подобриш собствените знания и нали, способности да търсиш информация, за да можеш след това да си създадеш по-адекватен продукт. И да, груповите проекти са нещо изключително различно, понеже във Варна аз от английската гимназия, там сме работили, свикнали сме да работим с много проекти, но тук проектите са различни. Тоест, моя първи сблъсък беше, аз попаднах в група с 5 шведа и аз една българка. И нали, така като за първи курс, първа група беше тотален шок. Но наистина се справих и това много ми помогна, защото още от самото начало самите професори започват да говорят за шведската култура, започват да интегрират ние, студентите, които не сме от тук, започват да ни интегрират с шведите. И става един такъв сблъсък на култури, обаче лично за мен беше много интересно. Аз търся такова нещо и си го намерих. И просто за мен беше изключително интересно да се потопя в тяхната култура. Начина на мислене е съвсем различен, начина на работа също, нали, както обясних, така че различно е. Една динамика, само че по друг начин динамика. Като първи проект, който си била с петима други шведи, най-вероятно и момчета и момичета, да. Или? Да. Какво беше нещо, което те изненада и приятно и неприятно, може би? И колко време също продължи този проект? Разработването на проекта беше 2 месеца, като ние през 2 дни се срещаме, защото трябва да изпълним различни части, нали. Естествено имахме презентации и така нататък. Първоначално на мен ме стана много странно чувство беше точно на мен да ми се падне това нещо с шведи. Те си говорят на шведски, пък ако нещо има да се обърнат към мене, тогава минават на английски. Но в последствие имаше период на доказване в интерес на истината. Стигнах до извода, че шведите трябва да им се докажеш, че можеш да вършиш работа, да им се докажеш, че си адекватен, че си умен и след това започват да те приобщават към групата си. Естествено, вече съм приятелка с тях, станахме си група, много готини хора, но наистина имаше така 2 седмици и половина период, в който трябваше аз да се докажа, че ставам един вид, нали. Но да, после се преоткрихме, така да кажем, и комуникацията мина изцяло на английски. Шведския спря да съществува в групата. И да, аз към момента смятам, че беше общо взето позитивен експириенс, защото в крайна сметка те пък ми обясниха изключително много за града, изключително много за държавата, за традиции, как си празнуват празниците, как се украсяват масите, как се украсяват домовете, какво да казваш на швед, какво да не казваш. Нали, такива неща, които естествено, колкото и да четеш, няма как да ги разбереш. Нали? И за мен беше изключително полезно, така че не съжалявам. Да разкажеш какво се случва извън университета. Всъщност, преди да разкажеш какво се случва извън университета, да повториш какво точно учиш и какви предмети имате през този първи семестър. Да. Аз уча маркетинг менеджмент, бакалавърска степен в GIPS. Тоест, това е факултета по бизнес. Моя университет има 4 факултета и всеки факултет, то си като една огромна бизнес къща. И всяка къща си има собствени асоциации, собствени клубове, собствени вътрешни интеграции, нали. Всяка къща си е за себе си и в един момент, както си е за себе си, всички сме едно цяло и всички се познаваме.
Тоест университета изключително много се грижи за интеграцията. Никой не е сам. В никакъв случай имаме толкова много клубове. Още като пристигнах тук, имахме нали, roll call. Извикаха ни за първия за първия предмет и оттам вече започнахме опознавателната седмица, имахме отбори. Целият университет за всичките студенти, които са първа година, бяхме разделени на отбори и вече ти започваш с този отбор да го обикаляш целия град, да правиш всякакви работи. Дават ти като костюм и всеки факултет си има собствен костюм и целият град е пълен с студенти с различни костюми, с различни стикери. Въобще беше много интересно. Иначе предметите, които уча, завърших курсовете Cross-Cultural Communication и Foundations of Marketing. Това ми бяха първите два курса. В момента се боря с Basic Financial Accounting и Project Management, което е някакъв тотален кошмар. Но никой не е дошъл тук да му е лесно в крайна сметка. Имаме си собствено приложение на университета, имаме си собствена програма, т.е. логваш се в тази програма и ти излизат абсолютно всички лекции, т.е. ти ходиш на лекция, но професора след това качва лекцията в портала, имаш достъп постоянно към лекцията. Всичко ти е дадено с примери, всичко е обяснено много подробно, така че смятам, че адекватно, нали, се случват нещата. Да имаш достъп чак до такива неща, които да улеснят и живота ти, и образователния процес. Не. Очаквате ли да видиш нещо такова? Не. Аз очаквах, че ще е модерно, но не толкова в интерес на истината. Образованието е просто тотално различно. Тук в момента ако имам някакъв въпрос, те така са постарали, че ако имам въпрос към самия курс, имаме си study guide на абсолютно всеки курс и абсолютно всичко, което трябва да знаеш за курса и ако имаш някакъв въпрос е в study guide. Тоест, всичко ти е дадено. Абсолютно всичко. От тебе се иска просто да го разбереш, не да го назубриш, не да го научиш наизуст, а да го разбереш. Дали, това е едно от основните неща, с които аз се сблъсках, че тук образованието е така направено, че ти трябва да разбираш какво правиш и да го прилагаш. Не да ти дават заучени задачи, а да ти дават нещо ново, нещо, което да те предизвика и ти да можеш да приложиш това, което си научил през самия курс, нали, през този период. Което е едно от основните неща, които аз търсих, така да кажем, като образование и смятам, че тук отговаря най-много на моите търсения, разбирания. След като сега ни впечатли всички слушащи с това какво ти се случва в университета и новостите, до които имате достъп и изобщо приемите, които се използват, за да стимулират мисловната дейност на всеки един успял да влезе там, защото ти сама видя, че не е много лесно. Даже си спомням как ти ми реагира и ми каза, че е много трудно да се влезе в този университет и как преди години хора са се опитвали да влязат и аз ти казах, че ще вляза там и влязох, така че бях много щастлива. Да разкажеш сега, остава университета, въпреки че той има сериозна част, разбира се, от живота ти, но голяма част от кандидат-студенти си казват, аз сега като отида да уча в чужбина и няма да имам време за да си излизам и да си ходя по дискотеки, по клубове и ще ми е много скучно, защото няма да познавам никой и по-добре да си уча в Софийския и да си живея в студентски град. Да разкажи малко повече за какво се случва, когато не си на университет и не ти се налага да пишеш нещо, за което нямаш представа как да го напишеш. Точно за
това нещо аз смятам, че помагат групите, в които ни включват още от самото начало, защото ти с тези хора прекарваш изключително много време извън университета, за да работиш по проекта. И естествено, чисто натурално, ти започваш тези хора да ги виждаш всеки ден. Така че наистина никой не е сам. Университета много се грижи за различните интереси, да има различни асоциации. Тоест, дори и ти да си по-интровертен, винаги има някакви събития, които не изискват от теб ти да си инициатора, от тебе да идва комуникацията, а хората сами идват и започват да си говорят с тебе. Примерно в тази опознавателна седмица имахме хора, които се наричат фадари. Те са като един вид втора, трета година, които ни помагат на нас, първокурсниците, да се интегрираме, запознават ни, дърпат ни за ръка, говори си с този, говори си с ония и дали става една такава интеграция. Всеки е нов. Всеки е нов, особено първата година, абсолютно всеки беше стреснат. Естествено, аз бях стресната, няма как. Всички бяхме на едно ниво. Абсолютно от нулата почват всички, никой не те познава, никой не знае какъв си бил, какви са, нали, от какво страхуваш, дали от хора, дали от комуникация, така нататък. Започваш на чисто, въобще не трябва да ти пука и просто започваш комуникацията с тези хора и това е. Не бягаш. Решаваш, казваш си, тя ще говоря с този, говориш си, той пък се оказва готин, после той те запознава с еди си кой си и така тръгваш по една веришка. Иначе студентският живот е изключително жив, много е жив, особено тук в нашия мини квартал постоянно се чува музика, постоянно се чуват смях, шеги. Въобще просто дори имаме общ груп чат на самия квартал на студентите и се казва примерно ще правим парти в този блок, този апартамент, който иска да дойде. Ще играем игри в този блок, този апартамент, който иска да дойде. Имаме си обща къщичка с телевизори, фитнес, игри настолни, билярд, такива неща. И всеки може да отиде да си извика приятели, просто да играе, абсолютно без нищо да плаща. Тя е за нас, за студентите. Просто си влизаш и така. Очаквала ли си да видиш нещо подобно? Не. Което имаш доста. Какво е чувството? И всъщност колко често си мислиш, че и колко често вече си използвала нещо такова, но на главата ти знаеш, че то е там всъщност. Ами, имаш предвид да използвам какво тези нещата, които... Възможности, които имаш. Да, аз мятам, че абсолютно всеки студент, включително и аз, в един момент града не е много голям. Нали, ти в един момент трябва да осъзнаеш, че с твоите приятели трябва да си измислите собствени забавления. Нали? Не може постоянно на студентски клубове и така нататък. Тогава вече се появява това излизане, това събиране, защото тук всеки е сам. Нали? Хората, семействата им са в други държави, особено в моя квартал. Така че в един момент се получава това чисто студентската самота в кавички започва да ни сближава и да ни кара да излизаме по-често, да играем игри и така нататък. А иначе дали съм очаквала, че точно такива неща ще има? Не. Естествено, то в университета, в самия процес на опознаване на града и така нататък са описани такива неща, но не бих казала, че съм си мислила, че е толкова реално. Но е. Абсолютно едно към едно. Даже би казала, че е точно както по филмите. Студентския живот е нещо различно. Така че, да. На мен ми е трудно да го обясня на хората, повечето не вярват, но е хубаво, че има някой, който да го потвърди. Да разкажеш тогава, въпреки че ти си в Швеция от съвсем кратко време и те първа ти предстои да се сблъскаш с култура и всичките им празници, поведение и какво ли още не. Но
най-известното нещо, ако някой, разбира се, поназнае нещичко за Швеция, то това се върти една думичка и тя е фика. Фика. Какво е Да. фика и колко наистина ам, разчитат на нея ежедневно шведите? Ами, това, което ще ти кажа, може би ще те шокира, но аз думата фика я чувам през 5 секунди. Абсолютно през 5 секунди, абсолютно всеки, навсякъде, всичко се върти около фика. Фика представлява да излезеш с някой приятел, с хора, които са ти приятни, така имате общи разговори, да излезеш с тях, да пиеш кафе или съответно чай и да ядеш cinnamon buns, които са канелени руца. Канелени, канелени сладкиши, така да ги наречем. Да кажем сладкиши, да. И общо взето това представлява фиката, но нали, във всички сайтове така описват фиката. Но всъщност фиката, чисто като преживяване, е просто да седнеш с тези хора и да си говориш много часове, колкото си искаш, и предпоставката за този разговор просто е чай, кафе с нещо сладко и оттам започва вече всичко. И, нали, думата е, айде да отидем на фика. И отиваш на фика и се забравяш там, нали. Но просто е много, много интересно. Наистина аз не очаквах. Естествено бях срещнала термина фика, но шведите, за тях всичко е фика. За тях фиката е нещо издигнато на пиедестал. Мен нещо, което те изненадва в шведите на този етап. Било то позитивно или не чак толкова? Ами, да, доста неща ме изненадаха в интерес на истината. Като започнем от там, че дигитализацията на всичко е на много високо ниво. Тоест, ние не използваме пари в брой. Няма пари в брой, не съществува и не ги приемат. Ако искаш да платиш с тях, не ги приемат. Директно ти отказват, защото шефът е забранил пари в брой. Да. И всичко се плаща с карта и всичко навсякъде с QR кодове, с мембършипи, с логване. Всичко е да снимаш нещо, да влезеш в някакъв сайт. Но аз пък лично това го намирам за доста предизвикателно. Естествено, тотално различно от България, но на мен ми харесва. На мен ми харесва, защото е много по-лесно. Живота е изключително лесно направен. Просто излизаш навсякъде с телефона, картата ти за автобуса е на телефона, картите да си платиш са ти на телефона, ученическата карта, имаме си приложение, което се казва Меценат, и нали, ако искаш да получиш някакъв намаление. Да, ако искаш да получиш намаление, си показваш ученическата карта, която е на телефона и въобще общо взето телефонът ти е за всичко. Да, за това нещо не бях чак до такава степен подготвена в интерес на истината, но ми харесва. Харесва ми, защото е по-лесно, нищо не е усложнено, всичко може да имаш достъп онлайн, включително и подаването на документи. Така че, да. Тъй като нямаме кой знае колко много време, може би около 10 на минутки още, също тук да апелирам към хората, които ни гледат. Сега е момента, ако искате нещо да попитате, да го зададете, за да чуваме евентуален отговор от него. Аз ще попитам как се чувстват родителите ти, които са в България и притеснени ли са, спокойни ли са, колко им липсваш, колко те ти липсват. Но нали, поставяй ги в фокуса. Според теб дали са доволни от това, което ти се случва в момента? Ами аз смятам, че моите родители са доволни. Даже знам, че в момента гледат лайф. Да, те дойдоха двамата с мен, и майка ми и баща ми. Ние сме доста близки и тримата сме много близки като семейство и
шанса да замина сама просто беше нищожен, почти абсолютно изцяло несъществуващ даже. Те дойдоха с мен и даже преди да тръгнат, и двамата ми казаха, че много им харесва тук, че е спокойно, че не се притесняват за мене. Естествено, тук няма, в моя град няма никаква престъпност. Много се съблюдават нещата, има камери, дронове даже има. Нали, доста е контролирана средата, в която живея в момента. Но смятам, към момента съм се срещала с това, че от добрата страна контролирана. Тоест, наистина има един адекватен контрол и никой не си позволява нищо. Тоест, абсолютно сигурно е. И да, ами за моите родители, естествено, предполагам, че за абсолютно всеки родител, че ако детето му е в чужбина, не е лесно, по абсолютно никакъв параграф. Но в крайна сметка това беше моя избор и те ме подкрепиха в този избор и съм им много благодарна за това. Споделя ли с теб, че много често родителите казват, искам и аз да дойда там, да си намерим работа. Имам родители, които казват, аз не мога ли да уча там в дадения университет. Да, ами лично моите родители просто не си представям те да дойдат да живеят тук към момента, но в даден момент пък защо пък не. В крайна сметка, аз мятам, че човека докато е жив трябва да се развива и трябва да се стреми за по-добър начин на живот, така че аз ако имам възможност пък тях да ги издърпам, естествено, че би го направила и бих им осигурила още по-добър живот, от който имат в България. Така че да, иначе имам даже със студенти, които си доведаха по някой родител, успяха да им намерят работа даже, дръпнаха ги доста сериозно, защото тук заплатите са по-големи и в същото време, както са по-големи, можеш да си вземеш много повече неща. Тук стандарта на живот е различен, но в същото време абсолютно всеки един човек не може да разпознаеш с какви средства разполага. Тоест, до такава степен всичко е уеднаквено. Уеднаквено, да. Да, че в един момент всеки има абсолютно еднакви права. Всеки има право на всичко. Системата е абсолютно еднаква за всички. И това е. Така че на мен това много ми допада и аз съм търсила такова общество. Всички да са равни. И ти сигурно до сега, разбира се, в самото начало си, но на Радостина Василева, нейната дъщеря е в Дания. Ако беше избрала да отидеш в Дания, щеше да се запознаеш с нея в Орхус. Тя те пита, само да си сложи очилата, мислиш ли да останеш в Швеция? Виждам, че си много доволна, сияеш като говориш за Швеция. Също до Юлиан Люцканов те пита, ще се върнеш ли в България след като завършиш образованието си? Не знам доколко можеш да отговориш в момента. Окей, първо на първия въпрос. Т.е. те са общо взето, да. Ами, на мен ми харесва към момента. Естествено, сблъсквала съм се с неща, които не ми харесват, но в крайна сметка аз след като завърша този университет, ако успея да си намеря някакво нещо стабилно и може би да се преместя в по-голям град, но да, бих обмислила варианта да остана в Швеция, но отговарям на въпроса дали бих се върнала в България. Въпросът ми към момента е категорично не. Да, може би шокирам някой с отговора си, но за мен това не е развитие. Аз искам друг начин на живот и ще направя всичко възможно да си го осигуря. Преди да изчакаме следващите въпроси, аз да те попитам какво би казала на тази годишните кандидат студенти или тези, които са 11 клас, които се питат за мен ли е да уча в чужбина. Ами, аз какво да кажа? Може би се изисква смелост.
изисква се изключително голяма смелост и най-вече да излезеш от зоната си на комфорт. Тоест, това е едно от най-големите неща. Естествено, един 11-класник, 12-класник, естествено, е малко по-стресиращо. Аз също минах през този път. Дали наистина искам да отида в чужбина, дали толкова много го искам или просто го искам, защото за искането. Но в крайна сметка разбрах, че в крайна сметка, ако не опитам, винаги ще съжалявам, че не съм опитала. И това е моя опит в момента. И не съжалявам за това нещо. Тоест, поне знам, че съм опитала. Естествено, всичко се случва, не е за всеки. Абсолютно разбираемо е. Винаги можеш да се върнеш в България, да си продължиш образованието в друг университет и каквото и да е. Но поне ще си опитал този път и ще знаеш, че не е за тебе. Докато не опиташ, просто няма как да стане. Не знам дали ще е последен въпрос, но изключително важен. Ако сега имаше възможността да си приказваш със себе си на 29 ноември 2022, какво би си казал? Ами, бих си казала, че съм направила много як избор и даже бих си благодарила на себе си, че съм се накарала да го направя това нещо и че съм работила за това нещо и че съм стояла до късно да проверявам всякакви неща и винаги бих го взела този избор. Никога няма да съжаля за този избор, който съм взела. Харесва ми тук и смятам, че е едно от най-добрите и важните решения, които съм вземала в живота си. Има ли нещо, с което би си помогнала, ако сега беше една година по-рано, би ли направила нещо по-различно, така че да бъдеш и още по-напред? Да, може би наистина щях да започна да уча шведски рано. Естествено, смятам, че това е едно от най-основните неща, защото не е шега работа, но в крайна сметка тук абсолютно всеки говори английски. Даже имаме преподаватели, които не знаят шведски, а живеят тук около 7, 8, 9 години и се оправят само с английски. Това за мен беше шок, честно казано. Не смятам да следвам тези стъпки, но пък ги има и като такъв пример. Но да, определено бих започнала с ученето на езика по-отрано. Но пък хубавото е, че университета предлага ученето на шведски, т.е. като допълнителен курс. И след това си ходиш и на изпит, който от него нищо не зависи, нали, твоята степен и така нататък. Това е чисто за твоя ориентация и така нататък. Но много помага университета. Нали, аз даже се надявам втория семестър вече да започна този курс, защото първия семестър просто не остана време. Но вече знам така шведски думи, знам изречения. Моята група по шведски, така, не група, хората, шведите, помогнаха ми, наистина ми помогнаха. Тук всеки е доста дружелюбен, след като се докажеш обаче. Първо трябва да заявиш себе си, да кажеш аз съм дошла тук и искам да бъда тук и ще стоя заедно с вас, така че трябва да ме приемете и това е. И оттам нататък, да. Девора, искам да ти благодаря за един час мина така, изобщо не усетих как премина през нас това време. Не те попитах един куп други въпроси, за които вчера успяхме малко от малко да си поприказваме. И хубави, и не чак толкова хубави неща, но този живот е изпъстрени с двете неща. Важно е наистина да намерим баланса и затова пак се обръщам към те, питай, и мен може да питаш, и други хора питай. Не е задължително, че ще може да се помогне, но обикновено може. Пожелавам ти да останеш точно толкова мотивирана и доволна. Както виждаш, не винаги всичко е цветя и рози, но се справяме.
Да. Наистина попаднала си в страна, която е доста напред от България. Радвам се, че замина. Виждам, че се справяш и добре. Аз се надявам, че това, което успя да споделиш, ще остане полезно за хората, които до година, може би, ще ти пишат, пристигам в твоя град, сега какво да правя тук, каква карта да си взема, за да не си похарча заплатата за 2 пътувания и всичките практически неща, с които и те първо също ти предстои да се бориш. Благодаря ти, оставаме в контакт Да, и само хубави неща ти пожелавам да ти се случват от тук нататък. благодаря. Чао, чао! Чао, чао на всички.